От около 130 години двупартийният строй в лицето на двете най-значими партии, гарантиран от около 70 годишна собствена приемственост от електоралното законодателство, т.е. всички членове на общините са избрани в еднократно номинирани колеги, които е избиран за председател онзи кандидат, получил дори само един глас повече от втория класирал се. Действа така, че изборите да излъчват почти винаги една партия със собствено парламентарно мнозинство. Изборът на премиер е пряко следствие от вота на гражданите. Суверенът след не много часове от известяването на резултатите назначава за премиер лидера на партията на мнозинството. Той предлага назначението на министрите, които може и да отзовава. Обикновено съставът е многоброен, но сред избраните се идентифицират и членовете на истински решаващият кабинет и НЕР кабинет, които сътрудничат на премиера в непрекъснатото осъвременяване на политическата линия. Възловата власт на разпускането на общините, също прерогативна на царя, повече от столетия е здраво в ръцете на премиера, който силен със своето мнозинство може да избере най-подходящия момент, за да се завърне пред избирателите. Това се случва преди да са изтекли 5 години от парламентарния мандат, защото макар и рядко са възникнали непреодолими затруднения в отношението правителство-общини, не толкова за да бъдат наказани опърничевите парламентаристи, колкото за да им се засвидетелства признание за подкрепата, като им се осигурят най-добри шансове за втора подобна изява. Изхождайки от юридическото предимство на камарата на общините пред камарата на лордовете, санкционирано от два парламент акт от 1911 и 1949, правителството, което е партийно правителство, състоящо се от лица, определени въз основа на партийната им принадлежност, и неговия премиер са напълно в състояние да изпълняват предизвестената на гражданите политическа линия в изборния манифест, т.е. програма, или в последствие осъвременена в рамките най-много до 5 години.